Добър ден и от мен. Така, първо да поздравим организаторите от Ариана и партньорите от Българския футболен съюз за така доброто начинание. Вижда се, че интерес е огромен. Явно другата година трябва да помислим за по-големи площадки, защото няма къде да състезават аматьорите. Вече така е ясен и противника на аматьорския отбор, отбора на Литекс, за което искам да им честите шампионската титла. Естествено, аз така ще се опитам по някакъв начин, особено в финалния турнир, дали с съвети или нещо ще търсим друга помощ от съдии и от така нататък, да можем нещата горе долу да ги поизравним и да наклонят везните в полза така на аматьорите, за да има повече равнопоставеност, повече интрига. Колкото до самият турнир, винаги е удоволствие така за един аматьор да има противник шампиона на България. Без значение дали си аматьор, ако имаш достатъчно амбиция, достатъчно воля, достатъчно характер, имаш шанс да, така, да напажеш едно футболно шоу на финала. Аз също, така, като професионален футболист, моята кариера е почнала при аматьорите, след това мина през професионалния футбол и накрая сега отново съм аматьор и обичам често да играя футбол така с приятели. Така че ако продължиме да развиваме аматьорския футбол, смятам, че професионалният футбол ще може да черпи някакви кадри от тази масовост, която се създава в футбола. Следващото момент смятам, че и екипировката U-Sport, която ще получат отборите, е доста добра. Имал съм възможност да работя с тази екипировка. Надявам се всички ние така да и организатори, и партньори, а и ние като лица си, и Краси, да помогнем най-вече за да има повече усмивки, да има повече радост на тези турнири. Виждам, че Ариана и добре се подготвят като така стимулиращи енергийни напитки от страна на бирата. И най-важното нещо е така да има един футболен празник, макар и така на аматьорско ниво. Благодаря. От името на Ариана и аматьори срещу професионалисти, аз също искам да честитя победата на Литекс и сега ще дам думата на господин Червенков, който като треньор на отбора ще каже какво е наистина предизвикателството за едни професионалисти да играят с аматьори и то при условията на аматьорите. Добър ден на всички. Наистина, от мое име и от името на отбора искам да поздравя организаторите за тази чудесна инициатива. Всичко, което се спомена като факти, само по себе се говори за това колко популярно става това събитие в България, от каква значимост. Това само може да ни радва. Наистина, да се направи така организация е наистина огромна работа, да се отдаде заслуженото на организаторите. За нас като отбор ще бъде чест да участваме в тази инициатива. С удоволствие ще го направим. Мари спомена за равнопоставеност. Аз мога да гарантирам, че от Литекс няма да бъдат включени в матча бразилците. Ще имат лекарска забрана, защото наистина така трябва да се получи един хубав празник, всички да бъдат доволни и хората, които се наслаждават на футбола, да бъдат доволни от това, което ще видят. Аз мятам, че мотивацията на аматьора, който ще победи в турнира аматьори срещат професионалисти, ще бъде огромна, сега след като е известен вече шампиона. И тъй като остават още 6 града от турнира, те първо предстои да научим кой ще бъде шампионът пък сред аматьорите в аматьори срещу професионалисти. Добрин ще разкаже за финала, който те първо предстои. Това, които колегите не споменаха, в аматьори срещу професионалисти не могат да участват професионални играчи. Това е нещо, което ние сме обсъждали на всички пресконференции, които сме дали до момента. Аматьори срещу професионалисти е активност, която има за основна цел да приближи истински аматьорски отбори, истински аматьорски футбол, да ги доближи до магията на професионалния. Затова много моля, имайте в предвид, че само аматьорски отбори
могат да участват. Играчи, които са картотекирани в А, Б или В футболни групи за 2009-2010 година, нямат право да участват в активността. Колкото до финала, до момента той беше малко под мистерия, защото също и шампионът на България не беше известен. Сега, когато имаме честта сред нас да е представител на отбора шампион, може да разкриеме част от магията. Естествено, още не сме финализирали на 100% къде ще се състои той, но със сигурност това ще е в София. Със сигурност това, което целиме ние, е да направим един невероятен футболен празник по начина, по който се провеждат най-вече финали в тенис турнирите. Ще бъде изградено едно игрище на място, където в момента няма, и за активността за финала аматьори срещу професионалисти ще имаме Ариана Арена на място, което в момента всъщност няма нищо.